Добро утро! Влезнахме в седмицата на Олимпиадата. Идва кълта, идва. Време за прогнози. Так, отваряме прогнозите. Прогнозата е променлива. Едно е ясно. Шакално, вероятно. Тук да гледам тази седмица, бая е вълнал. Ма бая е вълнал. Е, сега ви покажа тук едни лекички кадри. Проведе се едно състезание миналата седмица по бягане. Трайл сериите. Банкия. Накиснало е, а? На Витоша и там има едни участъци, те са накиснали. А па мога пя да изсъхне. Мислиш ли? Че изсъхна, а? Е, са, че изсъхна. Но няма си почте. Вие имате опит по-гадно от миналото година, няма как да стане. Така че, вчера гледах прогнозата, беше гадна. Днес е малко по-добре, но идеята, че е динамично, мога вали, може и да не вали. За бързите, залагам, че по-скоро няма да вали. Обаче, дали ще дръпне трасето, са по-нацапваме, се в те. Рекорди, трудна работа, 5 часа. Трудна работа, моите 5 часа. А какво така? Отиваме на Витоша, стове, братчето ми. Така, започваме. Тук съм си уводни бележки. Кой сега е номер едно? Цецко е номер едно. Цецо, тази година много добре си ви. Къдръв шосейка джия. Само, че се справя добре и на МТБ-то. Как да го гледам разни данни от състезания, нали нещо, ако не му мине черна котка път. Няма как да не е първи. Няма как. Остава просто дали ще бие рекорда. За рекорда вече, дали ще дръпне трасето, дали ще е сухо, дали ще се натегне, колко се натегне, как ще се натегне. Но, първо място, Цецо. След него, става вече по-интересно. Коп, Алексиев. Чакаш поща. Аз съм Торио втори, бе, момче. Сашко. Ако участва, втори. Знам ли, ще участва. Стъпиране. Нищо, че ходим на почивки. Всички сме хора. И аз бех на почивка. Минах 100 кила връчето. Да, година няма да е. Да, Сашо, ако участва, второ място. Второ място. Сашо. За трето, за подиума, чувих се Богдан. Богдан нещо, че зна. Не мога на държавното. Богдан Стойчев. Велораптор. Къде е това момче? Не знам. Но, то е отдалече. Колко е въртел Витоша? 101-2 пъти? То не стана с 1-2 пъти. Да, трето място, подиума. И с оглед това, че ще е кално. Залагам. Влади Гюров. Миналата година Влади го спечели в кълта. Значи, това е неговото. Да е кално, да е мокро, да е гадно. Трето място, Влади Гюров. Съответно, Богдан изгоре. Няма да е на подиума. Четвърто место. Значи при лошо време ще има бая разлики. Хубавото на Витоша 100, че нали една проста грешка, нищо не прави. И гуми мога покаш. И легнеш да поспиш мога. Цецо мога да обедва. И пак ще отправи. Нататък. Залагам на Пешо Чабдаров. Пето място. Пешо Чабдаров. Ама няма да ти е смешно, Пешо. Ако искаш да си на пето место, няма да се хилиш. Трябва да се напъваш. Така. Шесто место. Значи Чичо Митко тази година, Димитър Михайлов. Много радва. Гледам, че ходят да карат с Цецо от време на време. И кадревия направо му стопява лагерите. Митото. Но това дава резултат. Затова залагам Митото шести и първи при дъртите. Сега тази година пак не мога да разбера какви категории са. Значи има хоби, има лицензирани, па мастърс, па не мастърс. Затова 40+. Чичо Митко в първо място. И иначе в генералното 6. Така, седми съм Торил, Емо Стойнев, кравата, атлет, мечо. Кръвта вода не става, демек и дебелите могат да въртат пак. Обаче, нали, чакаш плащане, новия клуб. Ще играят ли, няма ли играят? Затова, понеже може да не играят, не е особено класац. Нататък, Бойко Танчев! Много ми хареса, са на държавното гледах резултатите. Гледай. Муцка. И там е било една касапица, някаква кал, някакви камъни. Сливен, какво ти кажа? Не го видяхме тази година, някой друг път, може би. Та Бойко, явно, вместо да ви оправя колелата, човека ходи и върти. Нали? И то си личи.
Затова Бойко седми. Седми ли си? Едно, две, три, седми. Седмо място. Бойко Танчев. Баткалин Русев. Последните две години мисля, че той удря дъртаците. Даже мисля, че и на подиуми. В общото се казва. И бех решил тази година го тура като фаворит при дъртаците. Обаче резултатите са такива. Както каза господин Русев, много ракети, много нещо. Нивото се дига, така трябва. Затова Калин отново няма да е фаворит. Пък да видим дали отново ще ме опровергае. Кво става на края на десетката? Са тук моите момчета, мои надежди. Викторчо ми харесва как седи, но гори като крушка. Колко се вожи, до кога ще се вожи, дали ще се вожи. Но съм го служил скромно девето место. Десетката. Сега гледай тук на държавното. Ясен Александров, там от изтока. Варна ли е, на север ли е? Къде си, момче? Ето. Не им знам отборите много добре, но на държавното той и Денис Рустемов много стабилно. Браво, ево. Само че, да ви кажа, то Витоша това не е на морето. Така че залагам най-малкото ще се нема до цяло трасето. Се обърка. Затова имат потенциал за десетката, но няма да ги слагам в десетката. Слагам Дарданян, Станимир Иванов, ако не се пребие. И така те. Аз, моето пръст, бех малко на почивка. Тренировачен лагер, гърци, тренирам, бирички, калмари, бирички, калмари, октопод. И Кантара каза своята тежка дума. Отново съм три цифрено число. Обаче това е положението. Олимпиадата дойде, нема за кога и за къде. Всъщност, то никога не е късно да стартираш подготовка за вътрешността. Днес какво сме? Вторник? Идеално. Броих момчета, колко са записалите се. Броих ги 28 по-добри момчета от мене. И още 20-25 около мене на супер натъхани аматьори. Ще стане въргал. Голем въргал. Ама, нали, топ 30... 25, може би. И евентуално 5 часа на 5 часа трябва да изсъхне шушвар, нека има ли шушвар да издуха трасето за 5 часа. Ма надали. Затова ще се задоволиме с 2 врага. По-големия. Даниел Дудовски. Дудовски ме води с 5 на 0, брачето. 5 на 0. А обаче резултата няма такова значение в момента. Това е матча, това е вътрешество, това е български държавен стандарт по колесване. ISO 9001. Тука не плюй бе. Който спечели, той печели сезона. И бонус фраг Манол. Е, от кога му се гласим на това Манол? И сега е момента да го нагласим и него. И така те. Се понакцапаме, се понакаляме, да чак може да блокираме колелата. Абе, това е вито, що е. 1500 хобит, 115 дуатлониста или 14 все тая и 60-70 прота, уцита, лицензирани. Абе, аматьорчета, ама са си изкарали документи. 1700 човека на старта, шебали касатница. Залагам, на старта нема ни вали. Оттам насетне. Да стакваш те. И така те. Айде, до събота.